Здравейте, хора на планетата Земя! В днескашното видео съм ви подготвила празни опаковки, които ще ви покажа. Записвам това видео за 117 път. Надявам се най-накрая да се получи. Започвам с тази част за лице, която е един тоник на Билка, който беше много хубав, с пъпеш и с краставица. Много хидратираше, освежаваше. Обожавам го. Стана ми наистина любимец. Един измивен гел за лице от същата серия, пак с краставица и пъпеш, който ми хареса много. Ще ги взема отново определено. Само една малка забележка към този измивен гел, че по едно време спира да си върши работата, но след като примерно си направя пилинг един ден, после пак се завърна на този, ефектът пак е същия. Да говоря и за скраба на Biotene, който е с минутата на тишина. Който е с секунда. Екстракт от мен. Екстракт от мен, да знаете. Екстрактът от мед и частици от ядка на кайсия. Хора, наистина съжалявам, просто записвам вече за не знам кой път и си оплесквам думите и всичко. Да, харесва ми този скраб, определено бих си го взела пак. Една масчица за лице на балея с млечен протеин и с мед, която не съм използвала, защото бях отворила и така седя в банята. Вътре влезнаха хиляди микроби и просто я изхвърлям. Иначе тези маски ми допадат, но за сега съм на вълна повече такива маски. В смисъл по такава форма, това е скраб, да знам, отколкото такива, които просто отстранявате с кърпичка, предпочитам да си измия маската. За тяло и за лице, два течни сапуна, Тео и Палмолив, и от двата съм доволна, но този ми харесва повече. Той си го взех заради опаковката. И един душгел от от Лили, 300 мл, мирише много приятно на горски плодове. Има вътре вода, затова е толкова течно, иначе беше като желе. Определено ми харесва, много са евтини и ще ги взема пак. Няколко ролона парфюма. Един ролон на балея с розово памело. Какво е това? От който съм доволна. Беше много ефтино, 2 лева и си върши работата. На същата цена Велне от Лили, това е Одем, с някакви минерали, който мирише приятно. И един стик на Гарниер, който седи от доста време от чантата ми. Бях си го оставила за резерва, но мина много време и просто го изхвърлям. Върши си работата и мирише приятно. Един дезодорант на Black Car от Charlie May, ако така се чете, който съм доволна също. Знам, че е мъжки, но аз обичам и мъжките аромати. Един парфюм тоалетна вода, който въобще, както виждате, почти не съм го използвала. Това му затрих помпичката или просто бях го сложила на друг парфюм, защото ми се беше изгубила, но не ми харесва въобще аромата и затова го изхвърлям. Не мога да затворя. И един крем за ръце на Билка за ръце и ногти с екстракт от червено вино, което ми допада горе-долу, но оставя мазен фюм, затова предпочитам другия, който е с бяло грозде. Лайк за моите детски чаршафчета на Барби. Харесват ви, знам. Нещата за коса. Вече ползвам само шампуан и балсам и след като си измия косата, ползвам кристали понякога, за да си я отплета, защото моята много се заплита, понеже е много къдрава и гъста и дълга вече. Това е на Nivea Repair and Target Care, серията, новата, за частично вредена коса. Моята не е много вредена, не е много третирана, защото аз не я изправя много. Дори много рядко я изправям. Примерно
един път в месеца. Дори това понякога не се случва. Може би 5 пъти в годината, да кажем, ще е най-точно. И балсам от същата серия. Много съм доволна от тези два продукта и определено ще си ги ползвам редовно. Спряла съм вече да ползвам различни шампуани, защото просто почна много да ме сърби скалпа. Ще ви покажа един, който ползва мама и баща ми, т.е. два, Тео и Арома. Те са по-бюджетни варианта, на тях им действат добре, взимат си ги, аз ги пробвах, не са лоши и двата. И един, който бях довършила преди да почна да ползвам тези, на Garnier Ultra Dew с мед. Не е лош шампуан. Любимата ми маска, знаете, че много си я обичам и определено ще се завърна някой ден на нея. И една хининова вода, която от Милва, която обещава да спре косопада, да растежа да тръгне по-бързо. Но за косопада не съм много сигурна, защото моята коса много капе, въпреки че, както казах, не я третирам по никакъв начин, много рядко. И не знам, защо е така, явно се държи нещо отвътре, смисъл на храните, които консумирам или които не консумирам. Но за растежа горе-долу може би помогна. Моята коса по принцип си расте бързо, така че не знам, честно казано. Правих да ви покажа за лице и тези тампончета на Кото Неве, ако така се чете. Номер 1 в Италия. Хубави бяха, памучни, бяха много удобни, отваряха се от тука. И определено бих си ги взела пак, в смисъл тампончета като тампончета. Така, малко неща за орална хигиена. Една вода за уста на билка хомеопатик с грейпфрут, натурална. Не беше лоша, малко ми щипеше, може би заради смрадликата, която има вътре, но иначе не беше лоша. Две пасти за зъби, Colgate обикновена, която сте виждали много пъти, и една на Dental Sensitive, която е за избелване на емайла и за полира зъбите и дъра. Не е лоша. И е за чувствителни зъби, забрах най-важно да кажа. Наистина е така, защото след като си смия зъбите с нея, като пия нещо студено или нещо топло ям, не ми дразни зъбите, не ми е гадно на зъбите и не е лютива, неутрална е по-скоро. Доволна съм и от двете пасти. Един лъкочистител на Лили, този с ацетон оранжевия. Не е лош лъкочистителя, доволна съм. И последните две неща са декоративна козметика. Една очна линия на неизвестна марка, защото не пише. И беше с четка тип писец. Знаете ги, но нека да ги отворя. Секунда. Ето я. Но тя вече изсъхна. Не мога да видя. И затова я изхвърлям. И една на Golden Rose. Тази оранжевата Catwalk маскара. Ето така изглежда четката. Секунда да го отворя. Ето я. Въобще не е лоша тази спирала. Много ми харесва и бих си взела пак. Може би ще пробвам лилавата, защото съм чувала много добри отзиви за нея. Само да я затворя. Но и тази си беше доста добра. И хора на планетата Земя, това беше от мене. Следващия клип може би ще е за нещата, които си поръчах от Avon, които ще дойдат другата седмица. И ще ви ги покажа, има доста неща, надявам се да ми допаднат, интересни са. Ако това видео било полезно и интересно за вас, ще да кажа, продължавайте да го гледате, дайте лайкче нагоре. Абонирайте се за канала ми, за да виждате нови и съвсем различни видеа и подобни и всякакви видеа от мене. Очаквайте да съм вече малко по-редовна. Извинявам се, ако съм се забавила с това видео. Харесайте ми чершафите. И това е за сега от мене. Чао и до скоро. И между другото, преди да забравя, давайте ми идеи за клипове, защото гледам, че има някои, които не се харесват много, смисъл по гледанията. Защото, примерно, тези за изхабени продукти, виждам, че ги гледате много, но тези за лак колекция, нещо явно не ви допадна. Просто давайте ми някакви идеи, аз ще ги направя. И да, това е от мене. До скоро.